И сега имаме още един от артикулите, които стават за... Всички отново. Имаме много интересни стоманени гривни, отново и на групи, и най-обикновени. Те са много модерни в момента, тип верига за мотор. Имаме, разбира се, и дамски с различни камъчета, като не е нужно да е червено. Има лилави, бели. А сега веришките, които са като верига на мотор, какви хора ги купуват повече? Мотористи или хора с градския? Всякакви хора. Хора, които ги имат купуват. мотори или хора, които искат мотори? И двете. Те са Добре. изключително интересни и модерни в момента, така че всички си ги купуват. И ако трябва да избереш топ няколко гривни от тази колекция, примерно какво би препоръчала на хората? Топ гривните, дамските определено са тези. Няма втори такива. От мъжките със сигурност чука на Торе е изключително интересен, с естествена кожа и стомана. Както разбрахме, вече харесваме веригата за мотора и нека да си харесваме нещо по-интересно. Тук Имаме доста така гривна, агресивни, която е цял мъжки. скелет, увиващ се около ръката. И гаргите. Гаргите са готини. Пак скелет на гущер, който е захапал опашката си. И къде да ги намерим тези неща сега? В магазин Metal Heaven на улица Георги Сава Раковски, 187.